Здравейте и добре дошли на новия ми канал. Това видео е малко спонтанно родено, буквално ей сега седнах и реших да го запиша, защото прочетох един коментар под видеята ми за таро гледане и коментара беше: имам чувства, но не ме искат от другата страна. И че е по-силно от нали, човека, чувствата в смисъл. Сега, относно чувствата, мога да кажа, че с годините идеята за това имам чувства много е силно и нали, нещата изглеждат малко по по-различен начин. В един момент осъзнаваме, че ние сме господари на чувствата си, че ние избираме към кого да имаме чувства и към кого не. Може да не се съгласите с мен, но от личен опит мога да кажа, че това привличане, което усещате, този магнетизъм, който усещате, когато представете си го така, имате два ам, магнита. Сега, когато са заредени с една и съща, какво беше там, нали, един и същи плюс и минус, каквото е, дали се отблъскват, трябва да са различни, но вие се привличате, когато вие имате така към другия човек някакво желание, чувства и, нали, и другия човек към вас. И тогава се получава как вие работите, нали, срещате се. Може нищо да не излезе от това, може да бъдете разочаровани след това, може да имате проблеми след това, но така се получава привличането. Не знам дали сте изпитвали същото със същия човек, когато този човек спре да има интерес към вас. И всъщност този заряд, който се получава, е чисто физически и сексуален. Оттам идва. Ако сте го изпитвали, когато този човек насочи интереса си към някой друг, вие усещате как охладнява, как вече няма привличане, не има отблъскване. В този ред на мисли искам да кажа, че ако реално се замислите и ако си дадете сметка, без да бързате да ритате срещу ръжена и да казвате: не е така, за мен не е така, аз нали, много силно обичам и не знам си какво е, аз съм огнена зодия, ясни са ми тези неща, но също така с течение на времето и други неща са ми станали ясни, че много от нещата са илюзия. Много от нещата са във вашата глава и вие си ги мислите, и ако седнете и се замислите и се запитате: защо се чувствам толкова привлечена или привлечен към този човек, към този мъж или към тази жена? Защо се чувствам обсебен, обсебена? Задайте си този въпрос. И ако имате възможността и в един момент, нали, то ще се случи неминуемо, да разберете, че вие сте отговорни за вашите чувства, че вие можете да промените вашите чувства, че вие може да обичате някого дори без да сте заедно, дори и след раздялата, да обичате някой, тази универсална любов. Не говорим за любов между мъж и жена, между любовници, защото много често това се бърка. Нали, този тип любов се бърка с другата любов. Сега, хубаво е, нали, да имате от всичко, така, да е забъркано всичко, но понякога не е така. Понякога разбирате, че този човек, примерно, не е за вас. Или че вие може да имате чувство, обаче това не е човека за вас. Или с този човек не можете да продължите. Или поради една друга причина няма как да сте с този човек. Той има нещо друго. И като кажете: имам чувства, ми хубаво, имайте си ги чувствата. Те са си ваши. Вие решавате какво правите с тези чувства. Вие решавате дали да ги поддържате или да си кажете: добре, достатъчно, нали, сега се отварям за нови възможности, нови хора ще влязат в живота ми, нов човек ще дойде в живота ми. И няма такова нещо като, нали, да не можете да обичате или да срещнете някой друг. Аз лично не го вярвам. Това е мое лично мнение. Вие може да мислите друго, но аз не го вярвам. От моя опит, през това, през което аз съм минала, е учудващо, изненадващо, странно. Нали, може би първия път е странно, след това започваш да си мислиш и да приемаш нещата, как някой, с когото сте имали връзка и силна страст, изведнъж нещата изстудяват, могат дори да станат много неприятни. Нали, говорим, това е същия човек. Промяна на чувства,
кой кого е заблуждавал, какво се е случило в един момент. Много е ни такива неща. И това, което нашата култура, защото източната култура мисли друго, това, което нашата култура, която аз ще кажа е ощетена много поради различните режими, през които е била, нашата култура не учи на това, че ние сме отговорни за нашето емоционално здраве, за нашето емоционално щастие и за нашите собствени чувства. За това, че ние трябва да обърнем внимание на това как се чувстваме, какво ни прави щастливи, да си правим сами комплименти, да не чакаме някой друг да ни направи комплимент, да не живеете, защото някой друг трябва да ви каже колко сте добри, колко сте хубави, колко сте съвършени, колко сте талантливи, всички тия неща. Ами, кажете си ги вие, защо чакате другите да ви ги кажат? Оттам вие сами да обичате себе си, когато кажат да обичаш себе си, да се погрижите за себе си, за собственото си здраве, за собствените си чувства. И тогава ще намерите човек, който ще откликне на това и ще се отнася към вас по начин, по който заслужавате. По адекватен начин. И хубаво, може да имате някакво много силно привличане, сексуално привличане към някой, ама това не е края на света и това не е всичко. И това може да приключи бързо и да спре до там. И после какво правим? Аз много често давам този пример, който е за подобни връзки, като заведенията за бързо хранене. Отивате набързо си задоволявате глада с нали, храна, която не е храна, която не дава на тялото ви необходимите nutrients. Преведете го, моля. Храна, която не е за вас, за вашето тяло, която е по-скоро като боклук, с който тъпчете тялото си, която ще ви удовлетвори за момент и това е. И това е. Моето сравнение е такова. Заведенията за бързо хранене. Има ги много. И след това кой бил с наднормено тегло, кой не знам какво там развил, кой та-та-та-та-та. Обичайте тялото си, обичайте себе си, грижете се за себе си. И да, вашите чувства са ваша отговорност и вие трябва да поемете тази отговорност и да се грижите за тях. Кого вие обичате е ваш избор. Може да усетите привличане, но вие решавате дали да продължите нататък, вие решавате дали да бъдете с този човек и дали да бъдете в тази връзка. И ако си мислите, защото много често в България, аз го знам това, жените чакат да бъдат харесани и когато бъдат харесани от някой, те буквално се залепват и вкопчват за този човек. Все едно други няма. Край! Няма! Ами ако не знаете как да избирате и ако не уважавате себе си и чувствата си, затова попадате в такива връзки, дето не си струват. Така че време е да се погрижите за чувствата си, да поемете отговорност за чувствата си и съзнателно да разберете, че решението кого да обичате или да не обичате повече е ваше. Във вашата власт е да го решите. Разбира се, не мразете, обичайте хората като хора, нали? Но този човек, с когото да бъдете, нали, тази интимна половинка и партньор, вие избирате, вие решавате, да, ще бъда защото. Понякога не е удачно, понякога има и такива увлечения и прочи, които не водят до никъде. Трябва да се научите да разграничавате и ако някой не ви иска, този човек не е за вас, бе хора. Толкова малко ли се уважавате и цените? Уважавайте чувствата си, уважавайте себе си като човек. Говоря предимно за жените, защото за мен това е голям проблем сред жените. Вероятно съществува и сред мъжете, но предполагам, че в много по-малък процент има мъже, които гледат. Ще се радвам да коментират. Но това е моето мнение по въпроса след години опит и разочарования и други неща. Така че оставете вашия коментар. Какво мислите вие? И разбира се, замислете се над това, което аз казвам.
Надявам се да ви е било полезно видеото. Аз ви пожелавам приятен и усмихнат ден.